средата на април месец, това въпросното момче Джан ми беше нанесъл побой в туалетните на едно от заведенията тук в Русе. Причината за това е, понеже аз имах приятелка до тогава и две седмици преди да стане това нещо се разделихме. И думите са му били, че всеки, който е имал някакъв контакт с нея и бил до нея, нали, ще бъде прививан и ще има побоища и няма да бъде само си. До тогава аз не знаех кой. Нямах си ни най-малка представа, че този човек изобщо съществува, че е имал нещо против мене, че искал изобщо да наби и да се случат изобщо всичките тези неща. А другото пострадало момче? Ами, той е даже и по-зле от мене. В момента той е с счупена ключица, с счупено ребро, натъртени рамена и извадил си е вече, нали, медицинско, стигнал се до полицията и... Стигнал се до прокуратура. И до полицията, нали, но и след това и до прокуратурата и се надяваме на най-доброто за напред да видим какво може да стане. Относно извинението му, мисля, че първо не беше изобщо уместно, защото 6 месеца след като се е случило това нещо, няма никакъв ефект. А второто, цялото събиране тук, което е било и което се случи вчера и днес сигурно ще се случи, е просто да има никакъв... Гражданско участие. Да, гражданско участие, да може това нещо да се спре, защото днес сама, сутре може да бъде някое друго момче, не се знае дали изобщо може да е на мен, може да е на момичета и така нататък. Случаят изобщо не е изолиран. Всъщност той е поредният от близо десетина претърпяли подобни бойствени действия, от което иде да рече, че личността на престъпника именно е засегната, може би емоционално. Определено има някакво накърнено его, което той се опитва да оправдае, по някакъв начин да се докаже. И е важно, действително ние хората, гражданите на град Русе в конкретния случай, да покажем нашето негодование от случващото се и липсата на превантивност на мерките, на възпитанието, тъй като той е спортист, тренирал е бокс, в момента тренира и кану каяк. Явно спортът възпитава, но може и да агресира. Клипът се появява напълно случайно в интерес на истината и аз вярвам, че е добре, че се случи по този начин, защото ако беше пуснат преждевременно, когато се случи инцидента, може би нямаше да има този отзвук и този шум, който се вдигна през последните 24 часа.